Здравейте, фенове на наргилето и добре дошли в моя канал, свързан с наргилетата и всичко около тях. В днешното видео ще ви запозная с една руска марка, а именно Werkbund, като ще ви запозная по-точно с чашките им. Ще ви покажа един-два техни аксесуара, но ще наблегнем на техните чаши. Ще запалим една от чашките. Пак палим чаша. Странна работа. Така, ще запалим въглени и ще ги сложим върху една от чашките. Целта е да я нагреем, не да я палим. След като я нагреем, ще попушим. Преди това обаче ще видите как я приготвям. И се надявам видеото да ви е интересно и да останете с него. Аз преминавам към приготвянето на чашката. Започвам да приготвям чашката, като съм избрал две руси тютюнчета, както може да видите. Така, малко набързо я приготвих, честно казано. Не искам да увеличавам излишно видеото на този етап от него. Тук си донамествам леко тютюнчето, тъй като ще го пушим с HMD, колкото да не залепва. Не го натискам силно, само го намествам. И мисля, че това е нашата чашка. Надявам се да я виждате добре. Тук може да видите, че чашата е леко напукана. Момчето е ползвал вече може би над година и е напълно нормално чашата да се напука. Това важи не само за Werkbund, а за повечето гланцирани чаши, да не кажа всички, без значение от марка и цена, така или иначе рано или късно ще се напука от постоянното нагряване на глината. Готови сме. Сега ще пусна едни въгненчета и ще се видим докато си пушим наргиленцето и си говорим повече за марката Werkbund. Здравейте отново! След като видяхте как приготвих чашката, сложил съм и HMD. Така вече е по-добре. Явно съм го бутнал докато сядах. Не съм дребничък все пак. Да, сложил съм HMD-то, лотосчето, героя, тук е, както винаги. Наргилето е почти разпалено и мисля да започна с чашките на Werkbund. Ето ги, така красиво наредени. Чашите са традиционно ръчно изработени и са покрити с топло устойчива глазура. Всяка чашка може да бъде леко различна, уникална. Примерно глазурата не се е разтекла точно по този начин, надписа да не е точно по този начин, както примерно малко и формата. Вижте, тук даже мисля, че се вижда, тази чашка е с една идея по-ниска от тази, което е напълно нормално при чашки, които са ръчна изработка, и глазурите няма как винаги да се получат по един и същ начин. И точно поради тази причина един вид ги прави почти уникални. Като разбира се, в никакъв случай нещо колекционерско или нещо подобно, просто са сравнително различни. Няма как да направят еднакви глазури и да се разтекат по един и същ начин. Започвам с това, че по информацията, която успях да открия, чашите са изработени от бяла глина. Имам чувство, че Werkbund крият информацията точно от каква глина са изработени чашите им, тъй като не можа да намеря тази информация никъде в интернет. Техният сайт мисля, че не работеше. Техен сайт в немски вариант, в който не пише от каква глина са, пише само високо качествена глина. Но доколкото успях да намеря информация, би трябвало да е бяла глина. И така,
Започвам с този модел, който пушим, а именно Medieval. Между другото, може да не ги произнасям правилно, но да кажем, че така се произнася. Капацитета на това моделче е между 18 и 22 грама. Не е никак плитка чашката, между другото, но в същия момент е доста красива. Тук ви я показвам в черния и вариант, като ние я пушим в белия. Има я в няколко цвята. По принцип всичките модели ги има в няколко цвята. Следващия модел е Evo. Тя е с доста по-плитка чашка, с доста по-малък капацитет, между 14 и 20 грама, между другото. Казват от Werkbund, но 20 грама това трябва да е някакъв много сериозен номер. Пак не знам как ще се бъде тук 20 грама, ще го понатъпчете, ще го залепите отгоре HMU-то и така ще стане работата. Тя е по-скоро за самостоятелни, може би, пушения, по-кратки сесийки. Следващия вариант като модел, това е Zeus. Виждате, тук е гравирана Werkbund. Това е по-класическия, така да кажем, фънел. Той също е между 18 и 22 грама. Сравнително добра. Чашките пасват тези и тези, както виждате на HMD-та. Могат да се пушат доста добре и с фолио и мрежа, между другото. Както вече виждате, аз в момента го пуша с Cloud Watch 1+. Колегата ми, както казах вече, е негова. Както виждате. Да, чашката е на моя колега. Той я пуши с награни. Също много добре се пуши с него. Zeus варианта на мен лично допада най-много. Просто самия дизайн най-много ми харесва. Аз предпочитам така по-издължени, да кажем, чашки. Като при него също имаме даже може би най-много цветове, поне при нас в Matterska.com, където може да намерите тези чаши. Имаме най-много цветове от Zeus. Тук е момента да вмъкна, че цената на чашите е около 50 лева. В момента така или иначе има 5% отстъпка в абсолютно всички продукти в сайта. Ако ви е интересно, има линк в описанието, може да разгледате. Ето и една от серията на Werkbund с малко по-интересни дизайни. В нашия случай Lion или Wolf, както може да ви стане ясно. Тук при тази чашка се използват три вида глина и преминава през 3 процеса на изпичане. Като интересното е, че те не използват абсолютно никакви осветители или бои. Този ефект на преливащи се цветове и различни цветове е постигнат изцяло чрез различните видове глина. Чашката е интересна, направи се така, да пасва и на HMD и, колкото и да е странно, на коронка. Да, може да пуши с коронка. Аз лично бих я пушил с HMD. Очевидно съм фен на HMD-тата. От тази серия с различните фигури, доста разпространена на Werkbund е фигурата на мечка, глава на мечка, като тя в момента е изчерпана почти навсякъде. Ние лично също и при нас също е изчерпана. Доста е интересна също. И мисля, че общо взето това е за чашата на Werkbund. Ако, разбира се, тази информация не ви е била достатъчна, може да пишете коментари. Ако мога, ще помогна с още информация. Преминавам към аксесуарите, които исках да ви покажа. В случая Werkbund, те разбира се имат доста различни аксесуари за наргилета, имат също и наргилета, между другото. Като при тях са интересни и доста разпространени аксесуарите им. Разпознаваеми са, те са изработени от ковално желязо. На не много ниски цени, между другото. Този вид, като от този вид има няколко модела, има като змия, октопод и така нататък. Между другото също може да ги погледнете в Matterska.com. Цената на
това полкърче в случая е 50 лева, като от тази серия имат и полкари, и вилички с едни и същи дизайни. Виличките също са на цена от 50 лева. Друго, така ще го поставим. Друго интересно са, ето тези модели, също от ковално желязо. В случая тук е комбинирана виличка с полкър. Тяхната цена е около 70 лева. Също може да намерите в сайта и също в момента са намалени с 5%. Доста са качествени, много здрави и тук е момента и да кажа, че за 2021 година преди, мисля, че седмица, в момента снимам видеото, мисля, че преди около седмица се проведе John Galliano Awards, наградите, най-големите енергия награди в света. То се провежда в Русия. За тези от вас, които е интересно, може да го напишете в YouTube John Galliano. Ще ви излезе. Има няколко часа, мисля, че час-два, видео от самите награди. Те са нещо като Оскарите на наргилетата, между другото. Самите статуетки са като Оскарче, което обаче държи наргиле. Доста интересно, доста голямо събитие. Като тази година за пръв път Werkbund печелят всъщност аксесуари за най-добри аксесуари за 2021 година. В категорията аксесуари те взеха наградата. Така че определено техният труд е оценен, бих казал, и се харесва от доста наргиле фенове. Тук е момента и да ви подтикна към това да се абонирате за канала. Ще се радвам да го направите, ако видеята са ви интересни. И да ви напомня за giveaway, който в момента протича, така да го кажем, в моя YouTube канал. Ето тук ще ви излезе видеото, в което може да се включите в giveaway. Няма нужда да споделяте каквото и да било. Условията са доста простички. Трябва само да се абонирате, да харесате видеото и да напишете коментар. Както вече казах, в видеото ще може да видите условията и там ще може и да се включите в играта. Има време до теглянето, то ще се проведе на 10 февруари. Моето наргиленце в момента стана, между другото, сравнително добре. Както виждате, смесих два вида холстър. Едното беше, по-малкия процент беше Ice Cactus. Другото обаче, всъщност, не съм сигурен, в момента просто ми излезе от главата какво беше. Мисля, че е Miss Juicy, но ще ви изложа, наистина. Тук е всъщност и момент да ми кажете дали ще ви е интересно да направя ревю на тютюните на Holster. Може да напишете долу в коментарите. Или на кои тютюни искате да направя ревю. Макар че да, правя ревюта на тютюни, но тютюна е нещо много индивидуално, аз съм го казвал не веднъж. Адски са въпрос на вкус. Така че там ще трябва сами да експериментирате. Разбира се, без да опитате нещо, няма как да знаете дали ще ви хареса или не. Чашката се нагря доста добре. Тук отдолу е абсолютно, не абсолютно студена, но леко топла. Виждате, държа си я без никакъв проблем. Тук горе обаче вече си е доста гореща. Още съм на 3 въглена. Най-вероятно сега ще махна единия. И да, чашата се пуше доста добре. Колегата е много доволен, има вече от година. Неговото мнение наистина е доказано, как да го кажа. Има не една чаша. Щом той казва, че чашата е хубава, значи тя е хубава. Доста са красиви. И хората все повече научават за марката и все повече ги търсят тези чашки.
Всъщност пропуснах, мисля, че да кажа, че марката е руска, което е важно. И да, това е всичко. Надявам се видеото да ви е харесало. Аз ви пожелавам до нови срещи и както винаги гъсти пушаци.